Добър вечер. След по-малко час тук ще бъдат връчени статуетките на победителите. Веднага след това започва гала-спектакълът на лауреатите. За това, както можете да се убедите, и в момента продължават последните репетиции на участниците, подготовката на сцената, започна да влиза и публиката. А това всъщност е най-стария балетен конкурс за професионалисти в света. Тази година той навършва половин век. Парадоксът е обаче, че точно тази година няма да има победител, няма да има носител на Гран-при. Причината е, че журито е било изключително затруднено да избере един най-добър балетист. Вижте още. 101 артиста от 30 страни показаха умения и изящество на сцената. Сред състезателите са Джереми и Хана, които танцуват в Парижката опера. Сега стават сребърни медалисти. И двамата играят балет от деца. Желанието и волята да ставаш все по-добър. Никога да не се чувстваш удовлетворен от постигнатото. Това е движещата сила. Балетът е в кръвта на Джереми, защото майка му танцувала дори и когато била бременна с него. Сега има криза навсякъде, затова хората се нуждаят да виждат красиви неща. Това е нашата работа, да ги потопим в един по-красив свят. На тази сцена вече 50 години изгряват повечето от бъдещите звезди на световния балет. Като Владимир Василиев, първият носител на голямата награда за балетист през 1964 година. Сега той е председател на журито. Неща, които на времето наричахме чудо или връх, се оказа, че не е върхът. Може още. Една от причините е единението на балета с художествената и спортната гимнастика.